здравейте! Днес времето над страната ще е слънчево и топло. Вятърът ще се ориентира от запад и югозапад в крайните източни райони от югоизток и ще бъде слаб до умерен. Слънцето и топлият вятър ще повишат температурите следобед до стойности между 15 и 20 градуса. В планините денят също ще бъде слънчев, там ще духа до умерен вятър от запад-северозапад. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 5 градуса, на 2000 метра около 0. Над Балканите ще бъде предимно слънчево, температурите ще започнат да се повишават. Слънчево ще бъде времето и на по-голямата част от Италия. Над останалата част от континента ще е облачно и валежи от дъжд. В централните и северните райони от Скандинавския полуостров, както и в Европейска Русия от сняг. В Западна и Централна Европа днес ще бъде много ветровито. У нас утре максималните температури ще останат високи и на места отново ще достигат до 18-20 градуса. Вечерта в Северо-Западна България ще превали слаб дъжд, през нощта срещу сряда и на други места от запад на изток. В сряда ще духа до умерен северо-западен вятър и температурите временно и съвсем слабо ще се понижат. През следващите дни ще бъде без валежи, а облачността ще е разкъсана. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!